Здравейте! Ще ви покажем една игра с шишарки. От земята се очертава по-точност трасе път, по който играчът трябва да се движи, да взема шишарки в същото време от купчинки, които сме оставили от двете страни на пътя и да цели тези клечки. Той всъщност целта му е да свали всичките клечки от пейката. За и за колко време ще успее да направи това нещо и дали ще успее въобще. Когато този играч мине, хвърли всичките шишарки или успее да свали всички клечки, пак се нарежда всичко и следващия играч играе и се засича за колко време той ще успее да направи това нещо. Така, да започнем и да видим как ще стане. Поглеждаме часовника. Така, готови, започни. Добре. Всъщност от страни всичко изглежда много лесно. Може да се приеме правило, когато се играе по отбор. Клечките, които са паднали, след като играч успее да ги събори и са му останали шишарки, отбора да му ги подреди наново и той да продължи да цели, докато му свършат шишарките. Ето, браво! Успя за 45 секунди да свалиш всички клечки. Браво! Това беше тази игра. Ако ви е харесала, може да си импровизирате и да играете. Довиждане от нас. Всичко най-хубаво.